За да хапна, що не. Ядла косовен, с който отказва, например. А музика не искаш ли, мами? За музика, те знаете, имам отлично ухо. Добре, пък аз ще те прегърна нежно. Да и повече те прощавам. И дивата лоза с брястен тънчала се обвърза като страна. Безбройните се пръсни. О, как те люба! Не! Звук добре! А момъкът жесток, напръскали с магическият сок. Готово! Заспал бе той на земята, на 2-3 крачки само в умата. Така че, щом пребори се с Морфея, ще види като първо нещо не. Добре. Обсипвай своя враг, се обиди груби, не този, дето пламенно те люби! Обиди! И дори се подиграваш! Проклятие ти само заслужава! Това е той! Но, казах е. Не, друга е тя, но момъкът е друг. Джинджи! О, аз не знам! Си убил в невидната му дрямка, мой мил! О, не! Ако ужасен съм на вид, такъв съм аз, защото съм убит. Какво говорите? Лизандър, де? Отдай му го, Деметри, има и жал! На хрътките си леша му бих дал! О, значи така? Убил си го с тази тук ръка! От теб не съм заслужил гняв такъв. Не съм пролял Лизандровата кръв. Говори за всичко на Май земята! изобщо тя не е пролята. Нима е жив? Кажи, защо мълчиш? Ще кажа, но с какво ще ми платиш? С това, че няма да ме видиш вече! Оставям те, ненавистни човече! Такова настроение едва ли. Тя моите въздишки ще пожали. Ще полегне тук до този път. Какво си сторил, голубче бързоног? Кого си пръснал с тайнствения цок? Еми съдбата те е рекла, единствен верен да се пада на лъжци 1000. Добре, тук не стой. След миг и половина да се открива една от Атина. Мълчи, хвърчи, колите твой път, като стрелата! Пръсвам ти очите двете, скопидолновото цвете. Те, че щом направя аз да се вернеш тук таз, от която бягаш ти, теб любов да запорти, като чистото и мило Афродитино. Повелителю! Елена, иде да ме придружена. Грешно пръснах срок по път. Да остане колко щеш, малко да се развлечеш. Сладите и тялози. Боже Господи! Как да ни нарече род човешки? Цяло е глупости и греш. Шумът им е голям, те са годят, оня там. Вижте се боричката, ама за една и съща дама.
Колко по-сложен кръг, толкова по-сложен. Как мислиш, че говоря на шега? Сълзите ми нима не виждаш, чи кучът на седмоцветната дъга през моето ухажване трепчи. Те с клетка са за хермия. Кажи, какво тегло за мен да имат те? Да, клехи се, защото бях глупак. Останеше и същия си пак. Деметри люби хермия, не теб. Елена! Съветът безводна сте. Богиня! Съвършенство! О, богове! Този бистър поглед, с какво да го сравним? Дали с кристал прозрачен? Не! Той пред него ще изглежда мрачен. А тези зрели като вишни устни, които казват: вишни, как сме вкусни. О, жал! О, срам! Това ли ви остава? Селена да си правите забава? Не! Хора с благородни духи кръв не биха слезли до позор такъв. Да дирят тези женски сълзи тук. Лекарство срещу мъжката се скука. За теб, Диметрио, прав, това е. Ти Херми обичаш, той се знае. Херми, ти дръж. Сърцето изгостува ми веднъж. Но виж, Елена, то пред твоя крак, като ще се завръща пак. Елена, можете ли да им вярва? Виж ме, ей, батан. Не знам дали е наблизо. Стигнах тук по нишката на сладкият му звук. Но той защо? Защо от мене бяга? Защото любовта му го налага. Каква любов от мен си го разделя? У нас, която с ласкава повеля го тласка към вълшебната Елена. Не е възможно, той на смях ме взима. А ти пък мен. Разбрах ви. Вие трима подготвили сте реплики и думи да действате в заговор срещу ми. Приятелко, предателко. Не знам за какво ми се гневиш. По-скоро ти се подиграва с мене. С тебе аз! А кой тогава прати Лизандър из гората да ме гони с кошница по хвали през мехуни? Кой след това подучил не втори от твоите безбройни ухажори? Теб, Деметри, който до сега не си ме и подризвал с нога, да ме наричам нимфа? Нимфа. Божество? Божество. Сирена, дева и не знам какво. Не знам какво. Не те разбирам. Да, недоумява и въздиша и жалостиво през тровата зад гърба ми смелите си трима, влезете се, правете ми рога. Но нищо. Аз сама съм си виновна и знам сама лека на своята мъка. А той е лесен. Смърт или разлука. Елено, чакай да ти обясня. Любима нежна, скъпа. Още нещо! Не, моля те, не се подигравай. Тя, моля те, аз ще те принудя. Направо се принуди. Елена, аз наистина те любя. Живота си готов съм да загубя в двубой с оня, който дръзне само недоверчиво да повдигне рамо. Аз дръзвам. Ей, ела! Зна да каза се засмеч. Готов съм. О, Лизандре, не отивай! Махни се, негърко. Каква промяна, любими мой? Аз? Твой любим? Лъшило. Шегува се, не мога да повярвам. И вече не желая да те виждам. Това е. И не дей се колеба. Не дей допуска вътрешна борба. Не се надявай и не се съмнявай. И жертва на илюзии не ставай. Повтарям ти го, за да те предпазя. Елена любя, а пък теб те мразя. Ах ти лъжкиньо! Ах ти истин червей! Ти кратво на любов! Кога успя? Сърцето му промъкнала се нощем! До 10
Колко дребна съм те! Колко ниска! Ти шарен прав! Валидно панейска! Но все пак не съм тота, че с тези ногти да ми достигнат твоите очи. Макар да се шегувате с мене, аз моля ви, любезни господа, поне да ме опазите от рани. До днес не съм участвала в разпри и нямам в надвикването опит. Пазете ме от тази, аз ви моля, защото съм ниски боязлива. Не дейте мисли, че това е случайно. Малко дребничка, та ще мога да се опа. Опа. Да се опазя. Древничка, а? Пак? Не ме нападай, Хермия. А чуй, ще ви оставя. Само ме пуснете. Не виждате ли колко съм злочиста? Че тръгвай си, кой толкова ти спира? Сърцето ми, което тук оставям. С кого? С Лизандър? Втора страната стъче. На страна се дръж от моята любима. Ако само намекнеш и за капчица любов, ще съжаляваш. Чули бе? Аз или пък ти? Последвай ме! Аз те да следвам. Не, наравно само. До скула И до рамо. Видя? Всичкото е заради те. Сега ще видиш кой свя свирен! Това е все от твоето нехайство. Не от палмите. А може би нарочно ти ги правиш тези твои безобразия. Но царю на сенките, не бе нарочно. Поръчката тя се спълних точно. Ти каза, момък, дрехи от атина. Отде да знам, че има отвъмина. Тук не стой, те вече дират място за двобой. Върви и поплечи, нощта смрачи, на небето звездните лъчи покри от небосклон до небосклон.